телевизия Европа, свободна зона. Вие знаете ли, допускали ли сте, че Иво Беров знае кой е Арво Пярт? Аз изобщо не подозирах, че той знае кой е Арво Пярт, но не само знае, той сега ще ви обясни кой е Арво Пярт, а знае какво е казал Арво Пярт и по какъв повод го е казал. Иво, заповядай. Арво Пяр е естонски композитор. Току-що ви казах, ви запознах с неговото съществуване. Той е много известен, изключително вълнуващ. И едно от неговите много странни изказвания, на пръв поглед странно изказване, е, че в музиката са важни паузите и тишината между звуците. Аз затова си обяснявам особената тишина и особеното мълчание на моя уважаван колега Теодор Михайлов. Той е точно истинската музика, която е паузата между нашите, как да ги наречем, изказвания. Те нямаше въобще да имат същата дълбочина, всеобхватност и многопластовост, ако не беше... Без моето мълчание. Точно. Ти сега какво? Фюр Алина е едно от най-хубавите парчета на Арво Пяр. Искам така да споделя своите... Изпей го. Фюр Алина не може да се изпее, да кажем, да... Фюр Елиза също не може да се изпее. По-скоро Фюр Елиза ще се изпее. Има разлика между Фюр Алина и Фюр Елиза. Общото е какво? Фюр. А иначе има голяма... Фюр е общо. Да, сега аз между другото... Фюр, Алина, Фюр. Да. Ние до някъде сме колеги с Арво Пяр. Не знам дали. Сигурен съм и ти си с естонски симпатия. Не, аз също съм композитор. Аз правя проекти за песни. Искам да уточня, не съм професионалист. Това, което правя, не са истински песни. Нали си писател, бе? Разбира се, но моята мечта е да стана... Депутатите разглеждат. Моята мечта е да стана рок-звезда. Имам проекти за песни. Аз си давам сметка, че не съм професионалист в пеенето и не съм нито в свирането, но правя много добри проекти за песни. За съжаление, няма кой да подхване тези проекти и да ги развие. Защото, примерно, най-големият рок-състав, който без съмнение е Лед Цепелин, ако някой не е чувал, нали... че е най-големия рок състав, 40% от неговите песни са дори най-заемки, а направо кражба от някакви проекти за песни, които те са чули. Но тебе? Не, Лед Цепелин, не. Той спря да свири. Когато те спряха да свирят, започнах аз да правя проекти за песни. Предлагам един проект за песен. Проект за песен. Извинете, на село Чибаловци, дали е натам? На халост ли? Толкова път пропътува. Където му хрумне, където си ще, а пътят към село Чибаловци сякаш е изсънуван. А селото сякаш не съществува въобще. За малко е спрял като на да напои измислените си коне. Продължи към другите свети.
село Чибаловци вече няма кой да пътува. И той не може повече да го сънува. И нощта му брои. Едно, две, три. Село Чибаловци още си съществува. До село Чибаловци има 1538 овце. Иво, страхотен клип. А песента няма ли да я чуем? Да, чухме. Песента беше изключително оптимистична, да. Оптимистична и жизнеутвърждаваща. Да. Това беше да. Негово струни. Да. Никой не ти това разбира. Беше смешка. Никой не ти разбира. Другото страхотно. Има талант. Просто си е объркал... Поди не се е занимавал с ядрена енергетика, автомобил устроене, летял е на изтребител F-16, а таланта му е да прави музика. И съм бил разтворчик в киноцентъра. Разтворчик е много отговорна професия. Ти разтваряш химикалите и там се промиват филмите. Аз разтварях много хубави химикали, обаче филмите не ги биваше. Искам едно уточнение, не си падам по разни такива милозливи сиромахомилства. Това никак не е милозливо, това е много сериозно. И сиромахомилство, така ли иначе, има и съвсем обективни причини, неизбежни причини, по които селата в България опустяват и те са чисто и просто, че преди това, което се е орало или копало или произвеждало за един месец от 100 души, сега се прави за 3 дни от една машина. Горе-долу и вече, за разлика от по-минали години, и Добруджа, и Северо-Западна България, от хоризонт до хоризонт е засято и с царевица, и с Санчоглед, с небивали реколти. Това в България никога не е било. Обяснението е много просто. Дават пари за едрите земеделци, даже някои ги наричат латифундисти, по европейски програми. Обработва се земята с най-съвременна техника. Това, което разбира се е лошо, че тези царевични и слънчогледови култури нямат голяма принадена стойност. Те нямат това, което се нарича съвременно производство и някакви съвременни технологии, които да стъпят на базата на тези продукти, като изключим, разбира се, олиото. Но това не значи, че селата бива така да опустяват, могат да се търсят начини за тяхното ново, за втори живот в тези села и не трябва да се избягва една тема, която от време на време се подхваща от две страни, от либерална гледна точка или да кажем от национално-консервативна гледна точка, и двете страни подхождат според мен не точно и направено към тая тема, но трябва да се приемат фактите. Фактите най-вече от така наречените либерали или пък нека да ги наречем неправителствени организации, които защитават малцинствата. Да, вярно е, ако съвсем условно и неправомерно разделим престъпността на българска и малцинствена, т.е. циганска, българската престъпност е много по-голяма в парично изражение от циганската. Що се отнася до селата обаче, там циганската престъпност, или да бъдем политкоректни, престъпността на унази част от населението, която социологическите проучвания сочат, че има най-голям дял в битовата престъпност, води именно до... И тя е причина за опустошаване на селата в доста голяма степен. Това, което не направиха, а можеха да направят, така наречените патриоти, защото според мен подаденост всички партии трябва да са патриотични, е да осигурят
полицейско присъствие в селата, това можеха да го направят, примерно на всеки 3-4-5 села, да има един полицейски екип, който винаги да откликва на всяко обаждане за кражби по тези села. Това те не го направиха, аз се надявах, единственото, което се надявах за тях е, че те ще могат да го направят. Другото, което може да се каже за по този въпрос е, че за съжаление европейските програми отидоха, парите от тези програми отидоха преди всичко за големите земеделски площи, за латифундистите и не се подкрепи там, където може по-дребното земеделие или пък се подкрепи по-връзкарска линия, известна още от социалистическите времена. Спирам, за да се намеси или мълчанието на Теодор Михайлов или някой от твоите устромия. Бъди си устромен колкото искаш. Но ако някой не разбере устромията ти, аз ще ги разясня, така че въобще не се притеснявай. Значи мога да направим една логическа връзка. От селата бягат заради малцинствена престъпност. Не само заради това, нали че казах, че то вече няма поминък там. То няма поминък. Да, да, да. Добре, значи не. В селата има малцинствена престъпност. Малцинствената престъпност е унищожила поминъка, липсата на поминък... Обратното. Липсата на поминък е обективно следствие. Липсата на поминък ражда престъпност. До тук, до някъде си прав, но ражда престъпност в малцинствените групи, не в български. Българите си оглеждат своите домати, една жена, казано простичко, една бабичка или жена, на 50, на 60, на 65 години си е... Не е бабичка. Добре, една жена в своя разцвет. 60-годишна девойка. Да, отглежда кокошки, кози, домати, всичко онова. Сега, в съседното село и в съседната махла има малцинствена група, която получава помощи от Европа, която цяла зима или цяло лято не прави нищо, тя се весели. А тогава да се питам аз тебе. И чакай, не съм свършил. И когато, защото това е важно, когато дойдат трудни времена, когато настъпи януари, февруари, и те отиват и вземат всичко, което тази бабичка е засадила, отгледала, всичко това, чрез което се изхранва. Това се получава на практика. И когато започнат неправителствени организации да защитават малцинствата, трябва да изберат кое малцинство защитава. Всичките. Така, трябва да се разбере. Преди да се реши проблема, той трябва да се постави такъв какъвто е. Постави го. Току-що това правя в момент. От тук нататък едно уточнение. Един съвет към уважаемия господин Каракачанов, който се осмели да постави проблема такъв какъвто е и да предложи решение. Само че неговата политическа природа, говоря за Каракачанов, е такава, че той не е в състояние да реши проблем, а той не е в състояние да го реши, защото не възприема малцинствата като част. Светна ми! Те са свалили Сидоров по малцинствени причини. Ти издаваш ли си сметка какво откритие правим току-що? На основата на принципите от концепцията на Каракачанов, те са си сменили председателя на парламентарната група. Това, което Каракачанов не е в състояние да направи, понеже няма тази политическа и ментална, не политическа нагласа, няма тази умствена нагласа, е да възприеме и мнозинствата, и малцинствата като част от едно неотделимо цяло, което се нарича България. Така че своята концепция, той ако беше по-дълновиден, ако знаеше как да постъпва и как да развива нещата, той щеше да отиде да я предложи на циганите. Тях трябваше да навие, че тази концепция и това виждане е добре за тях. И след като ги навие тях, след значи, като убеди тях... Какво е доброто? Кое? На концепцията за циганите. Добро е, че ти той... Ти чел ли си е тази концепция си я разглеждал? Напротив, не, аз не съм депутат, аз чета нещата.
в концепцията има много добри неща. Както Саркози, когато той започна да говори срещу тероризма, срещу ислямския фундаментализъм, той ходеше от джамия на джамия. Той ходеше и с арабските квартали и казваше: не, хора, аз не съм срещу вас. И ги привличаше на своя страна. Това трябваше да направи Каракачанов. От джамия на джамия трябваше да тръгне. От циганска махла на циганска махла. Ето така се прави. Срещаше там, има барони или не знам какви хора, които имат влияние, и от тук нататък така се прави политика, а не да ходи пред българите и те му викат: а, така, браво, браво, виж как им даде да се разберат на тези. А тези, така или иначе, са наши съграждани. Добре, бе, ти толкова добре го обясни и аз почнах да го разбирам, само че не ми стана ясно. Прочети книгата, разгледай. Бягат от селата. Да. До тук добре, ти това го обясни. Да. А защо бягат от България, бе? Милиони се изнасят, бе. Ми той същото. Той процес по миграция се наблюдава в целия свят. Мълчанието. Така или иначе... Така или иначе, от малките населени места, хората отиват към големите населени места. И в това няма нищо лошо. Лошото е, че една голяма част от тия хора си пренасят културата. Селската култура се пренася в града. И ходят в градската градина, почват да играят хора, в което също няма нищо лошо. Освен че тъпана, в същото време се чува в представлението, което се играе в Народния театър. Повече ли са селяните в България? Да, повече са селяните. Селяните са повече. Направят... Селяни за европейско развитие на България. Селска и партия. Се противопоставят срещу гражданите на градската култура. Ми те ще вземат властта. В района на Народното събрание има. В района на Народното събрание има три чалги. Три големи чалги заведения. В района на Народното събрание. Там, където е паметник на онзи човек с коне. Да не говорим за студентския град, където. Студентския град, който е абсолютно превърнат в една чалга. Тая цялата селска култура е завладяла отдавна столицата на нашата европейска столица. Е завладяна от чалга културата. Това е от селската култура, нали? От Мегдана. Мегдана се е пренесъл отдавна тук. Те са на полукрачка от това да влезат всички в парламент. Да и то със сигурно... То вече е направено. То между другото е възможно и вече да е направено. Да, то вече да се е случило, само че с друго име. БСП. Ето го. Ами не само БСП, във всички партии. Мнозинството във всички партии е селташко. Ние имаме селени, които са шефове на парламента. Изключителни селяци. И в лошия смисъл, не в добрия смисъл на думата селени. В смисъл на селени. Искате да кажете, че сме имали в предишни... Не, имаме. Сега имаме. Шеф на парламента. Да. Сега ти обяснявам. Имаме изключително глупава жена шеф на парламента. Чакай, още сме в ефир, бе, тия откровения в новините. Какво е глупавото? Авангардизъм, свръхоригиналност. Представи си, е така, мост между НАТО и Европейския съюз и България. Кой мога да го измисли? Представи си първо да закриеш събранието, заседанието, като кажеш, че няма кворум, и след това да прочетеш декларация. Ми това е иновативен подход, бе. Ти не ги ли оценяваш тия работи, бе? Това са хора, на които името в имената им в историята ще останат само с техните гафове и с техните смешни постъпки. С това ще останат в историята, наистина. И ще видите, че това е така. Защото аз с какво сте им запомнили имената на тия хора? Те са избрани... С гафовете им. Е, как с гафовете им? От кого са избрани? От него. Той ги е посочил. Той ги е посочил, е хубаво. Еми, да. Ама той ги е посочил като магарета. И е казал: и това магаре ще стане шеф на парламент. Ама така хубаво прави. И те са си негови. Аз имам комисарка, казва той. Аз имам комисарка и тя ми трябва за комисията. Еми хубаво. С това ще останат в историята тия хора. Ма то историята изобщо... Че са магарета, които някой ги е сложил и ги е наритал и... Падат на килимчето всеки дневно. Не, дайте нещо оптимистично. Иво, върни се на дясноцентристски демократични позиции. Стига с тия ревизионизми. Сега ще кажа нещо, което много малко хора се осмеляват да кажат. Не знам дали има 5 минути до края. Има ли 5 минути до края? Не, няма, но свей го в 10 секунди. Има още една причина за опустяване на селата.
чудесни земи, чудесни парчета земя, чудесна природа, всичко е чудесно и хора, все пак, които са в разцвета на възрастта си, които не обработят обаче тази земя, а седят в кръчмата и псуват онези, които са забогатели, които са станали милионери и които все пак нещо правят. Тоест, да, аз съм свидетел, лично аз, на моето поколение, понеже съм живял, да, на село. Гледай там часовничето. Свидетел съм на това как цяло едно поколение беше обречено на израждане, понеже то се отнася до производителността, до производството, ако щеше до нравствеността. Да, обаче сега имаме магистрали, шосета, перспективи, ще станем, да, лидер. Защото... Момент. Какво? Метали и на сърбина се закани, че ама ще другата седмица, не тая. Ей, какво стана с Volkswagen? Би има ли новина, нали? Вчера щяха да решават. Чували ли сте нещо? Не сме чували. Леле, добре, тогава дайте да видим новините, може да кажат нещо. Станах същото като с писната на Формула 1 преди време.